естеството на всички закони за пране на пари. Законите са без значение. Правата на гражданите по Конституция също. Всяка описана правна норма може да бъде променена от финансово-промишления комплекс чрез марионетните законодателен орган, буквално захватно. Какво е това, че някакво обвинение или съдебно решение се казва, какво е това, че в някакво обвинение или съдебно решение се казва на черно-бяло или на бяло-черно. Средството за масово зомбиране за здравствени споделени са собственост на финансово-промишления комплекс. И това гарантира мъртвата хватка на финансово-промишления комплекс в цялото общество. Давам си сметка с горчивина, че драконовските закони за защита на парите на финансово-промишления комплекс вълнуват все по-малко хора. Причината е обективна. Все по-малко хора, които имат пари, и все повече тези, които имат дългове. Тази обективна действителност е целенасочено създадена от финансово-промишления комплекс чрез последователни чрез последните десетилетия, през последните десетилетия. Хората, които имат деца и внуци, не са безразлични към бъдещето, независимо дали имат пари или дългове. Трябва да си дават сметка, че цялото човечество е кръстопът на хоризонта. Имаме два пътя, по които можем да продължим. Ако финансово-промишленият комплекс победи биткоин, следват нови тъмни векове, тъмна епоха да спори. Ако биткоин пречупи гръбнака на финансово-промишления комплекс, следва ренесанс, възраждане. Така, среден път няма, защото не може да има мирно съвместно съществуване между финансово-промишления комплекс и биткоин. Наложително е всеки пълноценен биткоин възел, който се активира вече и тия, защото се кара хората. Хората, които просто пишат и то това ще видите. Просто да се ориентирате малко в обстановката, всъщност какво се случва. Разбираш ли, това е пропаганда. Това е истина. Това е истината. И за ти, този човек не може да... Той има друго време. Ако не е друго време, много е това, като става да се мисля. Тези десетки, 20 неща, които винаги това да видим, че 20 минути, 10 минути, 10 минути. Come on, guys, don't stop. Play again. Watch the first song right here. Yep, right here. You're live right here. We're gonna listen on Spotify, please. Естествено. Знаеш колко? Oh, wait,